Така, здравейте хора, днес ще отваряме някаква мистериозна фигурка и дано да ми се падне корони, но и да ми се падне нещо друго се тая. Така, значи, откъде се отваря? Малко я покъсах. Така. И да е нещо хубаво. Но това пак е сладко. Ето. Обе, що така? Много е сладко. Да. И за днес чао, ще правя още, ако искате още такива клипчета, ми пишете долу в коментарите и кажете. Ще си купувам всякакви мистериозни фигурки и ще правя клипчета. Довиждане, чао!